Здравейте, аз съм Марто Пайтън, а вие сте с Exotic Animals. Колко струва отглеждането на кралски питон? Това е Мохаве. Колко струва един кралски питон? 100, 200, 300 лева, 5000, 10, 20 хиляди лева. А защо не и 50 хиляди? А колко струва най-скъпият питон, съществуващ някога? Ако искате да разберете всичко това, останете до края. Да започваме. Колко струва отглеждането на едно такова животно? Стартовият пакет естествено може да бъде и много евтин, може да бъде и по-скъп. Като започваме от самото животно, кралските питони започват от цена от 100 лева и варират до 50 хиляди лева. Като за 50 хиляди естествено са доста изключителни морфи, доста редки и така нататък. Тази специално не е една от най-скъпите, но имат доста красиви и доста змии, които имат страшно много гени в себе си и не само една морфа, 2, 3, 4 и така нататък, затова и цената е такава. А интересното е колко е най-скъпият питон и той не е кралски питон, но ще стигнем и до там, ако останете до края на видеото. За отглеждането на едно такова животно ще ви трябва терариум. Терариумите върват около 200 и няколко лева. След това ще ви трябва купа за вода, разбира се. Ще ви трябва също така укритие, змията да може да се чувства спокойна, да се крие вътре като къщичка и така нататък. Да не забравяме естествено терморегулатора и нагревателния килим, за който говорихме и в миналото видео. И всичко това в комбинация плюс змията, като може да добавите някакви украшения вътре в самия терариум, ще ви излезе, ако вземете най-евтината змия, може би от порядъка на 5-600 лева ще ви стигне за абсолютно всичко, даже може би ще ви останат. Сега пак казвам, змията има голямо значение каква цена е. Има змии доста евтини кралски питони за по 100 лева, има кралски питони за по 50 хиляди лева. Естествено в България не са толкова често срещани скъпите, но има доста, които са и на по 1000 евро в България. А кой е най-скъпият питон в света? По принцип е 446 хиляди долара. На толкова оценен и това е Green Tree Python или по друг начин казано зелен дървесен питон. Зеленият дървесен питон по принцип е дървесен питон, от самото му име идва, не е като тези земен питон, седи предимно на дървета. Трябва му малко повече влага. Какво е скъпото при него? Защо 446 хиляди долара? Това наистина е доста скъпо за животно. Аз лично не знам да има кучета за такива пари, камо ли змии. Но кое е скъпото при тази змия? По принцип, от името си идва Green Tree Python, зелена змия. Но ето това, което виждате тук сега на вашите екрани, е точно Green Tree Python, зеления базовия цвят. Някои бридери, включително и аз, както развъждаме, те развъждат Green Tree Python. Могат да излезнат най-различни разцветки на зеленикавото, също така червено, жълто и естествено най-редкият цвят е синьото, това, което виждате на вашите екрани. На синьото също има няколко нюанса, но това е добито в домашна среда. Тази морфа, защото това пак е морфа, както при кралските питони, това, което видяхте и виждате в момента е Мохаве. Миналото, което видяхте в миналия клип, беше пастел спектър. При Green Tree Python има няколко разцветки, синята естествено е най-рядка, затова и цената и е толкова висока. Интересното при тези змии е, че когато се родят, те са зеленикави, базови. С времето бебето, зелен дървесен питон, започва да расте и естествено цветовете му започват да се променят. Като от бебе може да струва от порядъка на 800-900 долара, вече като порасне може да струва над 2-3 хиляди долара, до цена, която се счита, че е продаден най-скъпия за 446 хиляди долара. Аз съм Марто Пайтън и до следващия път.